Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в 20-ият епизод на Гледам кратки страшни филми. Отново е петък вечер, отново е време да вдигнеме адреналина с някои интересни и готини страшни видеа. А между другото, малко по малко изчезват видеата от тази поредица, въпреки че сме на 20-ти епизод, мисля, че вече 2 или 3 не съществуват. Това е заради авторските права, така че да, кефете се и се наслаждавайте на тези епизодчета, докато някой не ни пореже от някъде и не се наложи да ги махам. Сега насочваме се към вашите предложения, разбира се. Преди това искам да благодаря много на всички, които са тук, да ви пожелая прекрасна петък вечер, да ви пожелая един мега готин уикенд и вземете някой друг чифт гащи, защото не е ясно дали няма да се наложи да се сменят. На код се напри книга как да се предпазим от свинариуми. Ръководство. Добре. Виждам тук, че имаме две клипчета, които не са много дълги от мимсита мълъка предложени. Дайте да видим. Депт. Адриана е тук застанала пред монитора и аз не виждам. Мерсиади. Я да видим. Та мацка са написала ли си е домашното? А то всъщност се казва, да, тя има някакви тежки задължения, които са просрочени. Много кофти. Изчислява тук някакви суми, колко има да върне. Къде ще ги вземем? Преди 7-8 години и аз бях изпаднал в една така кофта ситуация. Фуйтва! Някакъв свинариум ни подхвърля някакви работи. Мене се стори като зарче отдалече, ама не, не е зарче. Някаква тежест. Отгоре ли? Какво го фърлят се едно? Какво ми фърлят някакви чудовища, някакви неща? Ако предното е било някаква случайност, това вече си е някакъв знак, че е време за картечница. Това звънеца в училище. Защо гледа нагоре? Смисъл, той изглежда се едно някак ги фърли отстрани, не отгоре, мацка. Това е било звънчето предното. Не разбрахте ли сега? То не е реално звънчето, ами махалцето, с което става звънарник. Още ли някакви неща? Падат. Да и паднат едни гащи, защото като гледам май ще ги сменяме скоро. Ако може. Да си поръчаме. Оп. Охо! Само, че тия пари толкова си личи, че са фалшиви. Хартията им е някаква много съмнителна. Но пък на звук го докарват. Аз съм някакъв... Все едно специалист, особено по долари. Между другото, нали знаете, че доларите са най-лесно се фалшифицират. И въпреки това, не им се променя. Майко, дайте звънете си тук и на нас, бе. Нали знаеш обаче, когато някой е така просто ти дава, най-вероятно в някакъв момент той ще поиска нещо. Събрахме ли 10 000 долара? Тук тази едно играе на монополи. Някой мацка ще поиска нещо. Не е ли странно, че падат пари? Вече сме на нула. И сега почваш да си мислиш. Айде, изплатихме си задълженията. Дали да не си купя... новите гащи на Филип Плен за 10 000 долара. Да, ето сега се почва. Ето. Трябва ми нова блузка. С тази скъсана блузка не става.
Хората са алчни. Няма вата. Най-вероятно, ако поискаш повече, ще стане фатално. Добре, ти си звънял, нали си... Нали ще си изплатиш дълга? И, а вижте какъв хубав образ стана, като има осветление. Осветлението е всичко. Сега някакъв сценарий ли ще се появи отгоре? Фух. Това ли е? Да. Алчността е опасна схема. Не трябва да сме алчни. Въпреки че едва ли ще почне да ти пада така период някъде. Я да видим към closer. Много ме кефи, между другото, това преди вече може би повече от месец се случи, но реално YouTube вече не приема 720p за HD. Ако си спомнят преди години, това беше първата high definition резолюция 720p, като нали, 1080p е full HD. Но вече YouTube не го възприема за high definition. Затова и някой ме беше питал. Защо не ги записвам с по-висока резолюция? Ми е това като е 720p, аз го записвам на 1440p и го разпъвам един вид още повече и то още повече му пада качеството. Бре! Къде ти е ябълката? Какво става тук? Та ябълка е невидима, ме, бате. А тя и ръката е невидима. Или този телефон вижда някакви тайни неща. Алтернатив. Кво става тук, бе, маниаче? Трупове, мрупове. Какво тиваш там и с крак? Проверяваш, бе. Ма това, между другото, забелязате ли, че изглежда се едно е тя? Или поне аз така го усещам. Алтернатив. О! В някакви такива категории шака. Коридори е имало много филми. Какво сега ще почнеш да светкаш и да изгасваш лампата и най-накрая ще се появи някакъв свингстер. Някакъв звук ли се чу? Погледни с телефона, дете. То е ясно, че така няма да видиш нищо. Сега ще има труп на леглото, нали? Или ще е зад леглото? Кво става, бе? О, ши... Това ме е наистина... Между другото, аз не стръкнах. Вече с тази камера май може да се вижда по-добре. Това май пак беше тя. Това означава, че една жена направила най-вероятно сама цялото видео. Което е доста готино. Така. Между другото, аз наистина не знам. Видях коментари, който се слиза малко надолу в коментарите и така нататък. Аз наистина не знам тези коментари как излизат толкова напред и какво точно се случва, тъй като виждам, да, някои от тях са лайкнати по някой друг път, но имат, предполагам, че има такива надолу с повече лайкове, които не излизат чак толкова нагоре. Но да, нямам никаква конкретна причина да избирам тези, но пък все пак благодаря много на всички, които продължават да ги постват, въпреки че не са им избрани. Не е нарочно. Куки. Е, чакай бе, това сме го виждали. Нали? Да. Това сме го гледали. Така. Я да видим това. Така, това току-що го гледахме.
Така, поздравления за прекрасните вечери. Така може и да ни това може и да ни кара да замислим. О, кефът ме много поучителните. Благодаря на Станислав Илиев. Чакайте да видим. Take off your clothes. Това също сме го гледали. Наистина е много такова, да. 3 минути. Добре, защо? Радославе, защо ми пишеш на кирилица? Приятелю мой. Това защо? Излиза на средата. Може би Радослав ни е пратил линкче. От някакъв момент. Чао да им са. Това рефлекшен, не сме ли гледали? Ние сме гледали някакви такива, май. Така ли, иначе да сме го гледали, това е доста кратко, няма да загубим толкова време. Не, май, това конкретно не сме го гледали. Гледали сме някакви други. А, не, гледали сме го и това. Да. Добре, айде да го изгледаме, защото е кратко, но да, и това сме го гледали. Ще пия чайче. Да, и това го бяхме гледали. Или да не си губим времето. Сега ще обърнем бързо. Какво става с лампите? Добро е това. Държи е малко силно. Живо в огледалото да се види и да се насере. Само няма ми плъскаш огледалото, маняк. Отново, между другото, жената мисля, че играе двете роли. И също това беше мъж. Това е мъж. Хора с някаква бухалка да го... Тресна е така от дясно. Е, чакай, не мърди, това не мърди. Задай му бухализатора. Да, това беше мъж. Това е добро, но да, въпреки това сме го гледали. The Pretty Thing. Я да видим тука, Криси. Я да видим това дали сме го гледали. Това не ми е много познат. Много приятно си изкарваме до момента, доволен съм. Ще пренесем ли бизнеса си онлайн? Ай, по-скоро не. Добре, вие така ли сте с телефоните? Аз като си легна в леглото и телефон си го заразвам, изобщо не го пипам. А, сега това изведнъж ми стана познато. Да не би сме го гледали това. Това май сме... Познато ми е някакво. Да. Ето. И това сме го гледали. Оф, сори. Така, дано ти хареса 2 минути. Добре, чакайте. Това е най-страшното видео. Чакай, шум, това е най-страшното видео. Това е с някакви язо... The sound of the wind woke me up in the middle of the night.
Това изглежда някакво реалистично, чак да чекате. Уоу, и това е... Майта фулнис. А те е фулнис in Japan, добре. Това е 12 минутно между другото. Има някакво... някакви субтитри. Това е моята стая. Да татани мацар терибли демиджите. Уоу. То тайфун е бил доста силен. Някаква стая с кукли, брат. Какво стина? Аз очаквам всеки момент някакъв свинстър да... да се появи. А това предполагаме... Чай бе, всичко. Втората световна. Така ми изгледа всичко доста съмнително. Стаята с куклите, брат! Добре, а чекайте само да погледна. Това е My House. Чекайте, нали е... Защото аз им чувствам, че той наистина ни разхожда из къщата му и дали това наистина е някакво страшно видео или... Значи, печаги, някой беше дал за предложение на това видео. 12 минути гледам как някакъв пич се врати из едни и същи помещения и се повтаря едно и също нещо и нищо не се случи. Печага, благодаря ти за предложението, но това беше абсурдно. Така, продължаваме напред. Гледай, това машинка топа е. Не пише колко минути, но явно е имало желание да ни каже колко минути. The Dollmaker. Това също сме го гледали. Да. Добре. Приятно гледане. Да, да видим Диан Кирилов, какво ни е предложил. The Bells. Това също сме го гледали. Омага, всичко сме гледали вече. Я да видим. Фред. Where's my sandwich? Here you are, dear. Just the way you like it. Я да видим. Какъв е то психопат? Кой яде сандвич? Сега след малко сигурно пак ще изкрещи. Where's my sandwich? Обтяш се на буд... Батък, ви стия мъже, бе. Той, ти малък ли си да си направиш сандвич? Тя ще му сложи Веро. Took you long enough. Това, него му харесва Верото. Такъв, служи ми другия път малко повече Веро. Марси! Марси, another sandwich! Now! Hurry up in there! Марси, what are you doing? Come on, Марси! I'll go and make it myself, you idiot! Какво става тука, бе, бати? Тя какво просто си го е мислила за това?
is it, dear? Another sandwich? Right away, dear. То тя ли е откачила? В крайна сметка. What the fuck беше това видео? Значи започнахме добре, но от тук нататък нещата стават доста откачени. Така, Коце, кога ще играеш The Last of Us Part 2? В четвъртък, живи и здрави, един ден преди релиза на 18-ти се забъркваме. Така, я да видим сега това. Special day. Чакай, тук ще има копирайти. С тия песни пея, за да няма копирайт, братко мой. Ай, честит рожден ден, а може ли без музика? Майче, честит рожден ден, дете мое. Аре бе, брат. Спрете тази музика. А добре, това момиче не изглежда някакво малко. Защо изглежда се едно е рождения ден, като е на 6? Или... Не знам. Какъв е случаят точно? Мисля, аз така... Така празнувахме рождения ми ден, като бях на 5. Аре, спрете на тази музика вече. Какво е? Аз не чувам кога пита, аз толкова съм намалил. А, махаме свещичките. Музиката спра. Абе, не е спра. We know that you're gonna do great things. Thanks, Dad. Now, I say that with confidence because, well, for generations, everyone in our family has always been successful at whatever we've set out to do. Yeah, either that or they went insane. Simone. Now, partly, the reason for the success is because of our drive, our work ethic. But it's also because of something else. A special gift. A gift that we finally get to share with you. Well, hi. Okay. Някакво доста психопатско е тук всичко. Какво точно ще стане? Where is it? Well, you'll have to tell us. Celeste? What? You were born at 9:03 p.m., so it should be here at any moment now. Okay. Някой ще дойде точно когато е рождения ден в 9 часа и 3 минути ли? Някакъв свинариум. Някакво чудовище идва на рождение. You hear it, don't you? Go ahead. Go and look. Аз казах, че още от началото работата е доста психопатска. Какво става тук точно? Мацка, ти ако чуваш такива звуци, поне някакво малко се търчи, нямаш ли да вземеш? Въпреки, че цялото семейство е тук, всички очакват някакъв свингстер. Just look outside. Сега аз би попитал, това някакво нормално ли е? Смисъл, всички ли сте минали през това?
Какъв си ти? Who is that? Yes. You can see him now. There's a man out there. Emily, our family is successful because we all know something. And now you can know it too. И какво знаете? It's not a man. Just think of it as a new friend. You see, each of us is graced with the knowledge of when we will die. Знаю, кога ще умрем. Благодаря на той. This is why we wanted to have everyone together. You're the last in our family to get to meet yours. My what? Your sentinel. He appears on your 18th birthday. And he'll be with you now until the day you die. Това защо е толкова мило и приятно. Mom, no. Happy birthday, happy birthday, dear. Happy birthday, Emily. What is this? Congratulations. Congratulations, Emily. He is your gift, sweetie. This is our shared gift. Your sentinel is a measure of the length of your life. As you grow old, he'll come closer and closer until finally, when it's your time, we'll be together. That's how you'll know, Emily. Only when he comes close. But by then, well, he'll be like an old friend. Wait. Тази This can't be real. Тази отзад, виждате ли, че нещо не е окей? Don't be afraid, honey. This is what has allowed us to thrive. And besides, for most of your life, you'll be so far away, you'll forget he's even there. But he's not far away. What? He's not far away anymore. Той направо влиза тук. Това означава, че умир Гантус. Всички ще умреме заедно ли, бе? Какво става тук, брате мой? Много силно стана и реши да намаля. Това всички измирахме заедно. Това беше добър финал. Хареса ми. Така, това е 14 минути. Пътайте да го видим, като видим 20 минути. Слави, ти си голяма машина. Поздрави. Don't move. Това също ми звучи познато. Какво пише? Гледи къц. Чек, това не е крипти, не? А то Bloody Cuts филм се казва тези, които го правят. Don't move. Окей. Остава тук, бе. Тук е като някакво проклятие. А! Да, не сме ли виждали някъде друга? Ти какво са замръзнали? По-спокойно ме, маняци. Тук е станала някаква страшна касапница. Защо няма сърце? Защо сърцето му беше на маска? Никой не трябва да мърда. Всички реват и никой не мърда.
пуснем телевизор, какво стане? Беше някаква доста ниско качествена кръв. Той си е... Проблема е, че свинстър е като някакъв дим. Ако беше някакво чудовище да го подпукат тук четиримата с базуки, ще го оправят. Но той е някаква... Той е някаква прадня. Какво е? Ма не ви чувам, бе! Това е някаква физиономия на свинстър. А, не е някакъв, не е някаква прадня. Я го подпъквайте с вилици, ще го убиете. Ще го изядете после. Та, ама и малко се движат, както гледам. No shit. Глух и сляп. Не знам. И аз не го виждам. Добре, ако... пуснете някакъв робот да се движи. Това не е много рисковано, мацка. Ще е доста тегло, ако се наложи да останеш права, отколкото просто да си седиш на дивана. Не е усети обаче. Той си обикаля просто маняка. Не знам, не го познавам. А той си повтаря това, пет ще умрат. Не беше писала. Още двама. Да, трепереш ли с виното, е? Мацка, пий ни си малко вино, бе. Успокой се. То по-интересно е, може би, как се довели тия до тази ситуация? Той се превърна в чудовище. Пини си, бе, мацка. Моля се, не се притесняй. Тя се обажда на... Той спаси се. Добре, тия с другите, защо не бягат?
Все си ги пренася обаче, някъде остават някакви черва да висят. Но виж му очите, бе. Той не е Марк. Това не е Марк, бе, мацка. Що му звъниш ти първо? Ще го водим ли тона за болека? Той има някакъв демоничен глас. Обичаме ли се? Те ще оцелеш, защото един ще остане. Да. Такова е заклинанието. Та го наигра. Сега ще мога ли да разберем как точно сме изпаднали в тази ситуация, мацка? Какво направихте, че се докарахте до този филм? Може би не е лошо да звънеме в някакви полиции. Защото не знам как ще обясниш 5 човека избити у вас. Или то ние дори не знаем, че дали сме от тях. Мога да сме в нас. А това продължаваме, защото тук се върти. Какво е живо? Sorry, man. Did I miss anything? Чакай, може ли? Или тук ще има някакви надписи? Не. Това се оказа, че той реално е... Той е заспал там и не е мърдал за. Не искам музика. Това беше някакво странно. Искаше ми се да разбера... да разбера какво се е случило и как се докарали до това нещо. Но не можах. А той някакъв там се е надрал и е заспал и... Добре. Дайте да го видим това за финал. Какво е 5 сегуни? Пит по-скоро. Микос, така ли се казва? Да, Микос, така се казваш. Да. О, това е някакво чудовище, което му е явно като дете. Е било страх от него и сега ще се живи. Той по-скоро той ще го се живи. Микос, че той е жив. Ръката му, дясната му ръка нещо не няма. Hmm.
Реално ще оживеят. Между другото, харесвам ли накъде отиват? Защото... Са пак ще се отдихне. Ой, сега докато събере картите, ще стане нещо странно. Пълнем от далечината още на карта. Ела, по-близко, така. Не мога да стигнем от тук. Не ти е добро двойно залепващото лепило, брат. Пиксо, ай. Или микрочето ти жино. Кой ще го изпраща това? Той го продава на някой това. А, ето е ръката. Той затова не е оживял още явно. Защото не си му залепил ръката. Аз ти казвам, че му липсва едната ръка. Дай с 400. Такъв на 16 места. Тък, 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 тък. Всеки път има някакъв проблем с залепенето. Сега ще има някой... Това беше добро. Добре, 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 добре. Това ми хареса, направо изтръпнах. Кой ми пипа в устата, изроди бръси? Добре, маши. Това ще бъде всичко за този петък. Видяхме странни работи, видяхме страшни работи, видяхме и не чак толкова страшни неща, но благодаря много на всеки един от вас, който остана до края на това видео и продължава да дава съвети какво да гледаме. Благодаря ви, всичко най-хубаво ви желая, прекрасен, както ви казах в началото на видеото, прекрасна петък вечер и прекрасен уикенд от мен и до другия петък, когато ще се забъркаме с още кратки страшни филми. Чао, чао от мен, машини! Всичко е.